Здравейте, мама Рипава, аз съм Доги и това е Plants vs Zombies, епизод 3 мисля. И това е нивото 1.7. И нека да започнем! Да. Добрата стара игра Plants vs Zombies. И добрата стара пиячка, в скоби, безалкохолно ябълка. И сега, първият късметлия е това зомби, което ще се казва Пьотър. Не знам, така ми дойде. Пьотър ще се казва. Пьотър ще умре скоро. Не че, да, ще бъде унищожен. Не че е много жив, но все пак. Сега трябва да сложа едно тук. Айде, това ще бъде Сашко. Та стратегията ми е супер елементарна и е супер ефективна. В смисъл, поне за мене. До сега не съм бил побеждаван от зомбитата. Аре, мол ми вземат една от тия косачки. Ама до там. По-натам, като отключа други растения, става по-така готчино. Окей, това не ми харесва. Конусче. А, тук има една голяма вълна и после финална вълна. Добронда. За да се справя по-бързо с него, само второ. Втора грахохвъргачка. Окей, това не е хубаво. Сега на това трябва да му сложа орех. Това не знам защо го сложих, но все пак. Ще трябва да похапне малко орехче. Така. И един ред словещи. Ще бъде много добре. Доста добре. И сега това го забавям и го разцепвам от всякъде. На кривия конус и да го счупя, нали, съответно. Да му накривя шапката. Така. Сега тук ще сложим един такъв забавящ. Много добре става с тях. Много добре. Смея да кажа, че съм много доволен. И това е цялата стратегия. И колкото повече си издопълвате с неща... моето собствено зомби ме напада брутално. Направи си зомбатар и той ми носи флага. Елата. Ако ги забавяте и своята прегради, допълнителни защити, нали, картофените мини, никой нищо не може да ви направи. Едем, че тази картофена мина скоро ще бъде изядена и ще трябва да я заместя. Но главно съм направил този номер заради тези пичове, защото те скачат и бум! Шакалака. Бум. А, да. Нивото ще двама. Не ви е срам. Хе-хе.
Даже като гледам, може и да настигнат да прескочат. Да ви е сладко. Сега събирам слънца да сложа още една мина долу. Първо ще заместя този орех. И... Сега и си събирам за черешови бомби. И направо те не могат да ме пипнат с тоя стратегия. Ама изобщо. Разкочат ли гърмът? И просто няма как да ме победят. Аз си да си правя слънцето за 500, като пич. Това е много ефективна стратегия. Много. Което направо просто разцепва на тия на по-низките нива. И сега трябва да дойде финалната вълна вече. Ще е посрещна с гръм и мълни. Ще ги посрещнем с чашка в ръка! Лесна работа за тия. Просто не трябва да се притеснявате, трябва да си измислите читава стратегия, която да апгрейдвате според това какви нови противници имате и какви нови, нали, растения имате и няма да имате никакви проблеми. И взехме растението, което яде зомбита. Чомпър. Devours zombie whole but is vulnerable while chewing. Надявам се ви е харесал този клип, мои мари парани. Очаквайте следващия епизод на каквото идея да качвам. И то ще бъде скоро. И да, нека си отива с вас. Винаги.